Включвам се и директно пътувайки за тор, необходим за картофа. Между другото, миналата седмица и купихме трактор. Останете до края на клипа, за да видите какъв. Разтоварих тора. В края на февруари месец очакваме и картофа да дойде. Общо взето сме готови за сяване. Сега отивам да видя как върват зелените култури. Овесът и грахът. Ето така изглеждат 4 декара презимуващо зеле, което в по-късен етап ме съмнява, че ще и за салата директно на полето. Това е една наша грешка, който не е гледал предния клип, да го гледа. Ще има линк горе, ще излезне вдясно. Сега по същество. Тук нещата са добре. Това е едно от местата, което е оставено за втора култура. Тук ще е късно зеле, така че има доста време овесът и грахът да направят добра коренова система, за да могат да извлекат по-дълбоко полезните вещества на почвата. Това е целта по принцип. Една от целите на зеленото торене. Има места, които ще са ранни култури. Там няма да има достатъчно време да нарасне коренната система, но остана ни доста семе от овеса и грахът. Затова решихме просто да го хвърлим. Дори да не е толкова високо растението, дори да не е с толкова добра коренова система, няма да навредим по никакъв начин. А сега дойде и момента да ви покажа купището, което сме взели. Ето това зад мен, МТЗ-80. Този трактор създава трактористи. Не е като тези детски играчки тук. И там за нов акумулатор е с чизел, ремарке и плуг. Доста работа ни очаква по него. Ще ни върши работа за орането, може би и фрезоване, но като цяло морално устарява техника, за която са нужни доста сила. Хубавото е, че го взехме с двойно, трактора имаше двойно. Хората си го бяха направили, така че ще има тяга за оране и за такива по-груби обработки. Чизила, плуга, някоя друга пластмаса.